Да, ама някой да остане на място на теди. Само е само да. Хубаво, превзе, превзе. 50-50 са. Дай, дай, дай! Браво! Димо! Хай мъжа ръка, хай мъжа ръка! Мъжа ръка тук, да. Ей, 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 ей! Але пак от няма нищо сега не вкарат гол. Ама имаше, имаше ръка, да, не я видя съдят. Ах, не, ми що е вътре тогава? Пече слънцето точа много. А, слънцето пече. Да, зависи от какъв ъгъл гледаш. Сложи перчен. Да. Знаеш, да, ще ни е тони. Слънцето да ни пече. Да викаш, трябва да сложи един перчен. Дай, дай, дай! Айде, ей! Айде, бе, кой гъде там? Браво, Насе! Браво! Браво, Павче! Ето я! Денис, тръгва! Тръгвай, Насе, Насе! Дай, дай, Насе! Наско! Айде, дай! Напред, напред, напред! Какъв Наско трябваше оттатка на дедове? Тук го държаха. Оттатка беше по-сигурен. Браво, Диме! Браво, Диме! Дай, ей! Али, бежи, ей, заспах ти! Дай, Денис! Ето я, дай, Денис! Ето я! Али, кой иска? Ето я! Насе, по-бързо отиди там да помагаш. Насе, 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 по-бързо! Али, ти влечи, бе! Защита ни ги биш, браво, не дай! Айде, не дай! Сам, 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 пробай! Бутай още, още влез наказател, а така! Не, няма, няма, затворите. Добре, Тони. Насе, по-сериозно, бе. Гледаш е, ме как от 20 метра ли ти топката? Браво, Жуда. Дай, дай. Аре, Павле. Аре, Павка. Браво, Боже. Аре, спокойно. На гърбачи. Спокойно. Едно, две. Аре, тръгвай, не. Тръгвай, бе, Наско! Какъв Наско тук не е? Метко беше там, че трябваше се сни за оп-оп! Мале! Че гадно! И той е сенкът сама, но той е сенкът. Ти го морят! Малко по-кът. Дигна стъпката! Не така! Жо, стой, жо, спокойно! Браво!
тебе покрою. Павка, Павка! Стопи! Мина! Айде на Василе! Пак, пак! Браво! Айде! Дедо не заведи, хума! Ето, браво! Айде! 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 Айде, момче! Браво, Павче! Браво! Браво, браво! Айде, завършвай тебе! Надес няма да иде на нас, стоя, надес няма да иде. Перфектно! Иначе ще иде да завърши. Ага, бачу. Ей, ей! Да, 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 да. Дариса, Дариса в линию. Нека же. Хоть сюда. Перманенту, давай, да. Да, пожелай тебя. Ей, Антоне! Дали мина! Дай, Тони! Аре, Тони! Добре, спокойно. Още! Браво, Василе! Браво! Премина няколко пътя, но по не може да вкарат. Айде! Айде, живодаре! Но нека да го притисне, да го притисне малко. Нека да го притисне, да го тропа там. Да не е спокойно да се... Малай! Пак! Дай, дай! Топката е! Дими! Дими! Ей! Айде, Неди тръгна! Браво! Браво, Жука! Браво, Неди! Пас! Браво, бе! Върни му паса се! Нещо, нещо, нещо! Браво, браво! Айде, хубава! Още! Дай, дай, дай! Дай ми да! Браво, Жо! Браво, Жо! Спокойно, дигай ръката, браво, точно! Един дава топката! Остави топката и си отиде на мяса. Не, пускай, гай! Дай, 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 браво, точно, точно, дай! Ето и те! Нека! Внимавай, нетко да не тръгне! По-близо, по-близо! Дълга! Ай, зе! Ай, ето е, ето е, ето е! Бей, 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 бей! Дай, дай, Павче, браво! Браво, Павче! Ари! Пас! Браво е! Тръгна! Тръгна! Пускай нас! Ето е! Пусни я да си ходи! Айде, Лени! Тръгваш го, той не може! Добре, Агов! Браво! Айде нас! Аре, Бенко! Ох, до мънички ли? Добре, Жуш, това не влиза вътре, той е сокъл!
Това е гол. Не, не. Няма там никой. Е, дърпаш му скъса тениската. Той не си го иска фала, бе, виж, че не пада. Дай! Браво си. Дай! Няма нищо. Двамата ни се докосват. Айде, леди. Дай, кой тръгва? Нас е обадия, бе. Абе, нас е още насам, бе. Браво, Денис. Внимавай! Спокойно, Насе, няма никого. Насе! Ей, не ти удари на голова. Дай! Пара се, не би го! Чисто! Не може. Остана! Не, дръпна го отзади. Ама той не падна, ама Арто. Еми няма го спря. И му взеха топката. Ама там топката отиде в наше стана продължение, разбираш, авантаж. Дуелна аршин свири. Само как ти да е. А ти си предупреди на поля. Топа, пъти са падала. Еми, това е. Добре. Али бе, ей! Ага, и тия рикошети са много лоши. Сам си, давай, превземай! Давай, тръгвай центъра! Браво! Тръгвай! Браво, не иди! Ай, не виждам. Живодар. Ай, Насе. Павката е. Браво. Павката е. Павката е от това. Браво, Павче. Спокойно. Браво е. Дай. Ето я. Ето я. Сядайте са на ско. Браво, Павле! Дай! Ето я, хайде! Давай! Браво, Павче! Ето! Браво! Айде, бутай! Айде, живо! Центрирай ми! Браво! Те са! Добре! Насе, подавайте си пълна време! Браво! Не! Гардирай! Браво, Жука! Добре, че тук ако мине става много опасно. Напреди, бе! Thank you.
кой? Възприси, никой няма. Павче, дай. Али, папка, али. Един. Идо. На крем же, на крем же. Гоша. Здравей, Гоша. Али, али. Оу. Ем. Да се да имаш камер. Може някой да я покрил. Може удар. Ей, ай, стигай са малко, бе. Те е всеки матч. Как свършиха? Как свърших ти? Що? За кой? Това е руско. Остана? Ма как влезна на такова? На убиване? Ало, какво направихте? Умишлено, да. Отлизало е от това. На трепане, на убиване. Напрени! Напрени! Айде свири го дър по голе! Държи го дър с ръце, бе! Ай! Ай, Милине! Ай, Милине! Милине, бъде! Първи път имаше нарушение! Кой това? Дър по голе! Йо, чой! Айде стига! Единия дър по няма нищо! Първи път не съм виждал! Милине, що ми свириш, Милине? Кво да свири, бе? Кво искаш да ти свири, бе? Кво да ти свири, бе? Кво да ти свири, бе? Ти ми дали като го закача. Ти с четири гледаш, ти ще не го дърпа с ръцете при това, бе! Гледай по-добре, бе! Кой? Вашия кой? Йоч! Къде беше? Смили си очилата, бе! Мари пък ще си казвам, който искам. Тихичко. Ай, добре, че не оцели. Айде, стъпи, бе. Госми ни, сега сме ни. Ага. Дай! Директно! Браво, е! Браво, Алекс! Давай, Алекс! Насе, влизай да му помагаш, бе! Гоше, не бързай с този шпагат. Дигай ръката! Браво! Що бърза с този шпагат, има толкова много място? Или нейките ще обзават.
Да. Чупили на эвката крака. Прекратил матч. Да? За вас? Эй, те работы да не стоят, другу тут. Браво, Гоше! Дай, дай! Где борзо? Дай! Браво! Без фау! Ах, майка, без травмы, не готов матч. Не, смегу старого. Не знаю, как я там Каса, как мне? Пойму я дали каса. Убарлете! Още! Бута го, раката. Не, не, ма, не, раката горе. Това за нас имало тоже. Поне го бута в гръба. Не ги чуя. Той сам как се вижда, нашето не се вижда. 15! Запират нормално, просто толкова. Дими! Браво! Ти бърза, бе! То винаги е така, не е. Последно. Ай, ти гледай, движи! Пак, ай, Павле! Браво! Още нас е! Още обърне! Дай, Тони! Я с Тони дидо, де? Той Тони е подари. Нариза. Как мина това между краката на ниво? Да, да, нормално да няма да се случва. Домой само, уморите се. Ай, Алекс! Ай, помагайте му! Дай, дай! Давай, браво на все! Браво, съдята! Видя го! Ами ще се прибирам, а по-късно, не знам кога ще. Може да прибираме. Ще натиснеш. Има някой дюня. Самочак. Давай ще игра да нага се таши. Пак се слава. Дерби продължава. Дай, дай, движете, айде малко. Айде, носи, сидеца. Браво.
Ето я, ето я, ето я. Браво! Дай, дай! Дай, убери сай! Ай, движете, стигнете малко е! Нямаше фол, двамата скочиха, се удариха във въздух. Трябва да играят, няма никакво движение. Али стигнете се малко, бе! Е! Браво, айде, дай, дълга! Ого! Ого! Съдята има съдя. Как е? Има съдя, момчета, играйте си, давайте. Чакай, че там е ново момче нещо. Давай, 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 играй. Айде, движете ма. Охо, чакай, жу. Съдята каза да... Излизи, ама, подо направим се. Прав си. Прав си ни. Подо направим се. Съдята свири. Где се трябва закон ги даде? Аре, учета, играй. Аре, Ники. Търговската класа за Теодора. Стегнал нещо. Не, това е прасеца нещо. Замразяват. Може да е някакво схващане. Не, той излиза ме. Тъча. Дълга. И те ста. Айде, дай, движи! Ехи, нищо, нищо, нищо. Дай, дай, дай! Кой там? Аре, Митря. А, не помня. Ай, здесь, браво е! Пасоли! Спокойно, спокойно. Хубав пас. Дай, дай, дай. Браво. Пас. Браво! Браво, браво, браво! Не цикаше го сраното там, не му дай да тръгне. Хайде!
Мал, пас! Да, пас! Не, тега, мота, гега, не е зимата, не е тега. Спокойно! Спокойно, Джо! Да! Браво, Павка, ей това е. Дай, дай, дай. Браво, браво. Айде, айде, кой му помага? Още. Дълга. Ей, браво, браво. Още. Е, стига, е. Дай, дай, дай. Дай. Браво. Давай. Нещо да го прециска. Браво, браво. Айде, Жо. Срещай го, Жо. Добре, спокойно. В него, ама стане някакъв рикошет да се я поведе. Айде на ревеца, движи! Как не е сигурен повод да е чист. Движи! Ай, ето я, Павче, спокойно. Оха! Ай ми так, пас! Пас, пас, айде! Айде, айде! Добре, направете всичко нормално и когато трябва просто едно пасче да се направи, се обърква нещо. Браво, Жука! Нещо, нещо, нещо! Айде! На се, айде бе! Айде, айде! Добият се малко! Айде, бин! Чисто! Чисто! Борика са, не искаме да те. То днеска више пече. Мачът е хубав. Хубав. Важно, че игра показва. Айде, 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 давай! Браво, още, айде. Още! Айде на серия, тръгвай! Дай, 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 Алекс, тръгвай! Дълга, дълга! Айде, старвално, не е. Нищо! Айде, айде, айде! Айде, сега си мами, ливе, подавайте, бе! Ей, ей! Ей! Браво ти! Айде! Айде! Песта! Ай, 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 браво, момчета! Браво! Давай! Насе, няма нищо, бе. Ти са най-слаби от Бога да си играли с тях. Айде! Ай, стягайте се! Пуснах, че се бе. Трябваш да водя се. Той заради жълтия картон. Сигурно има повече картони. Заради нещо си мисли. Търнявско виждане, те решете. Браво! Ето. Спокойно, няма да остане. Айде, движете, кой иска? Айде, напред, бе! Ей! Той е от 2 метра. Айде, бе, айде, бе! Наша, наша, наша! Ей, братен, бе, братен, бе! Ей! Ти що не дигаш, бе? Дигна, бе, той централния не гледа. Айде, бе, дай топка. Да, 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 да.
Ајде движи го Барнеса. Кој? Гетца, добре ли си? Ще мовеш ли? Аре, подавайте се. А, така, е, тя пък не мина. Аре, вина се! Абе, моето момче, това тук не ти железник, че да играеш, бе. Още! Пас! Още! Гледай засадата, Тео. Дай, дай, дай! Браво, Владо! Той погледна, видя, че наблизо няма никой. Бърна напред. Сам! Айде! На сега ли бе, тая можеш да я вземеш, що се спре. Дай, дай! Хубав пас! Чакай бе, трич номер ни беше ваша алко. Още! Пас! Нас! Почна да ни се подават. Века, но мачка. Това е да, е така мачка, вика, какво се падат. Мачка е става, мачка да е. Това е резултата е важен след години. Сега още не. Пращай! Ей! Алек с главата е, не с крак. Имаш дясно! Ще свири края на нещо. Тело тая много рискува. Браво, пресим! Браво! Дай бе, туре! Айде, зводи! Нещо, нещо, браво! Нещо.
Здравствуйте. Али, бе, так, дай. Браво, пресси! Там ты затвориха. Дай, дай, дай! Айде, железник! Браво, е! Сума, бря! Засада се, Теодоре! Чакай, чакай, а умбеш! Димито, Димито. Тело, искай, тело. Дай напреди! Айде, кое, кое, айде! Стъпи е! Ей,